Здравейте хора, аз съм Емо и това е Дени. Той също снима, не знам защо. Кой? В Bedwars ли ще играме? Аре? Да. Adventure 2. Добре, Аз тук го изтеглих, хора. Adventure 2. Аз имам нов скин. Малко е блед. Но ще го поправя. Маре! Я? Това съм го играл. Аре в Bedwars. Че ти с кое си? Не. 15-та? Не бе, с кейтито ли си? Да, бе. Добре. С кейтито ли си? Да. Не ми изглежда. Бати. Това ще е много. При мен излиза. Колкото и да е не харесва. Аре бе. Това да е долу. What? Ой, стиг. Ой, сектир. Стига с той тази сектир. Сори, много ме кеф. Ой, стига бе. Аз прашвам на там. Не бе. Това тук да съберем дърва. Няма пътя. Добре. Аз ти го взех. Аз го взех. Не ти го взех, аз ти го чупих. Това не е ли за предишния телефон заряд? Да. Просто го използвам него. Защото другия телефон ми липсва. И това е единствения работещ спомен, който е останал от него. Да. На планината ли ще си правим къща? Някой къща. Добре. Аз ще Какво ти е там? къща. Ти си много добър строител. Направи. Там има мина. Кол. Къде си ти? По кога отида там? Супер мина. Аз ще отида до нея. Ти имаш ли? Ти какво правиш? Идем до там. И аз сега ще направя такова дърво. Не бе. Там е по мене. Това не ми трябва. Дай ще направи. Хора, ще се върна след малко, защото този скин много блед и ще си го заменя. Хора, сега само ще си сменя скинчето, защото той е супер блед. А този не е. Новия. Да. Хванал съм тен. Лечи си. Да, тук малко е бъгнало. Де не идвам? Идвай. Ето ме с тен. Да. Аре бе! То сме заробил! То сме заробил. Аре спри бе! Спри да ме заравяш! Ти вече имаш ресурси. Половината
отидоха за твоето закопаване. Ти тук къща ли правиш? Не, просто си копах кобълта за закопаване. Какво правиш? Махам го. Ще идваш? На къде отиваш? Аз мислех, че ходиме някъде. Аре къща. Да се направим тук. Или мина. Кой от двете? Къща или мина? Къде отиде? О, проход. What the fuck? What the fuck? Окей. Ти ста отворена от съвата. Е така. Гледайте хора, като куче. Гледа планината. Падай! Хора, това ще бъде всичко с екипа. Мина! Къде си ме изостават? Мина! Къде си ме изостават? Къде ти да? Мен ме е страх. Айде. Мина! Там долу. Намерих мина. Хора, това ще бъде епизода, преди да се намере. И Емчо. Ела, бе, изоставен. Абе, не мога. Добре. Айде, чао. Те хора, както чухте от Дени, Чао. каквото каза той, това ще направя и аз. Благодаря, че бяхте с нас. Ще се видим в следващия клип и